Здрави да сме на подиваме Данчо, който чека силно. Поне отслужи си, ако ви знаете, му чекам, но трябва да му дадем една почивка, защото това не е лесно, врач. Не е лесно, наистина. Значи може да почини за това. Поне пине нещо, посвежи се, че се е бала майката. Сега, продължаваме нататък, дами и господа, с един американски кошек, да е това.